Тази част е готова. Кати, нека да налея още малко вода. Още? Или много съм уморена. В началото, като чух, че ще бъдем доброволци в селската къща и си мислех, че ще бъде лека работа. В крайски хотел това може да е по-лесно, но ние сме в планината, след природата. Точно. Добре. Вижте, навсякъде наистина е много екологична. Гледката е красива. Въздухът е изпълнен с аромат на бамбукови листа. Кати, не бързай да се захрасваш по гредката. Хайде, имаме още работа. Добре. Бързо. Добре. Много ли остава? Добре. Днес ние двама сме доброволци в тази красива селска къща за гости. Нашата задача е да помагаме в ежедневната работа и въпреки, че сме много опитни в почистването на стаите и други подобни дейности. Тази екокъща е с размерите на малко село. Но това не е всичко. Срещахме и малко неочаквано предизвикателство. Илей си на ранни крака. Илей! Ела. Защо тук има резервоар? Току-що видях, че водата в него е много чиста. Макар тук вали много, водата не се задържа лесно. И тази система пести значително вода. Хората тук наистина са много умни. И съгласна съм. Между другото, още не съм ви предоставила мястото, на което се намираме. Тук е окръг Тонглу, недалеч от град Ханчжоу в провинция Джеджиан. От тук минава река Фучун, а самото място е заобиколено от планини. Годишните валежи тук са над 2 пъти повече, отколкото в София. А теренът е предимно карстов, с множество извори и подземни реки. Гледките са наистина зашеметяващи. По-бързо, Катия. Трябва да приключим с почистване. Добре. Човек не може да се почине за един момент. Скоро идват нови гости, затова трябва да побързаме. Да. Много съм щастлива да бъда доброволец тук. Хайде. Или защо всъщност сме доброволци тук? Сега повече хора искам да изпитат еготуризъм, а персоналът не е достатъчен. Вярно. Природата и въздухът тук наистина са страхотни. А също така тук е много близо до големи градове, като Ханчжоу и Шанхай, нали? Идеално място е хората да избягнат от натоварения живот и едновременно да се наследят на природата. Точно така. Хайде. Браво. Окей, готово. Перфектно. Да. Вау! Виж, толкова е красиво!
Послухай, колко хубаво мирише. Птици пеят. В много китайски села вече има еко-къщи за гости. Сградите тук са изградени от природни материали, което спомага за устойчивото използване на ресурсите. Къщата за гости, в която се намираме, е заобиколена от бамбукови гори и използвам природни източници, за да си набави електричество и вода. Все повече хора се наслаждават на живота в това красиво село. Малко уморен, Нади. Най-после можем да се починем малко. Виж, Кади. Какво е това? Задача. Задача? Какво? Тук се пише, тази вечер ще посрещнем, че дали има гости и ще им приготвим вечеря. Значи трябва да приготвим. Така изглежда. А какво да правим? Нямаме продукти, а пазар е много далеч. О, нали каза, че всичко тук е натурално? Можем да наберем нещо. Но кракът ти може ли? Няма проблем. Виж, аз имам помощник, това гореро. Изглежда да много пробваме. готин. Хайде да тръгваме. Хайде. Нека да видим какво има. Хайде, внимавай малко. Окей. Хайде. Виж, Кади, тук растат толкова много диви зеленчуци. И нека да помислим меню. Добре, и току-що видях бамбук. Мисля, че можем да намерим бамбукови гълнове. Добре, тогава бамбук ще бъде едното ястие и как пържените диви зеленчуци с месо. Изглежда много и вкусно. И току-що служителите също ми казаха, че има и езеро с липа. И можем да се опитам да уловим. Съмнявам се, че ще хванем нещо, но ще пробвам. Нищо, ще пробвам. Хайде да тръгваме. Хайде. В юго-източната част на Китай има много гъсти бамбукови гори, обикновено покрай реки. Влажният климат и почвата тук позволяват на бамбука да расте много бързо. Сега е точно сезонът, в който пролетните бамбукови гънове пробиват почвата. В провинция Зhejiang почти всяко семейство се храни редовно с тях. Да видим какво ще изкопаем. Виж, тук има много бамбук. Мисля, че можем да потърсим тук. Ето тук. Онзи участък изглежда подходящ. Хайде. Потърси. Къде? Къде Виж, ще? там. Така ли? По голе. Да, хайде. Хайде. С по-силен усилие. Успявам. Слагай. Хайде. Много бързо. Продължи. Аз не мога да намеря нищо. А този ли е? Не. Тези. Не. Подънги от другите. Този? Да. Хайде. Задачата Съставен. е по-трудна, отколкото изглежда. Давай. Хай. Такъв вече е събрал. Не мога. Искаш ли помощ от мен? Добре, хайде. Внимателно. Това е грешно. Това е грешно. Там подходящ. Това ли е? Да. Хайде. Този ли? Хайде. Този става ли? Да. Този вярно ли? Подходящ. Хайде. Да, падането на бамбукови гънове е полезен за нормалния растеж на гората, тъй като почвата става по-мека и това позволява на бамбук да бъде по-здрав. Така. И така ние даваме възможност за бамбук да диша.